И така, здравейте на всички зрители на GameXP Team. Аз съм Deus Sport и днес просто разсъквам CS16, малко е така за фънче. Нямам определено много време, обаче съм обещал, че ще качвам, че съм редовен, затова ще съм редовен. Така, скъвайте. IP на сервер все пак ще има под така, това нещо малко като информативно клипче за моя гейминг. Всъщност, които ще започнат. Ако е по-обяснено какво ще има в канала, аз ще обясня какво моя страна ще има в канала. Това са именно CS, които искате, без сос, защото не мързе се свалям. Имам я. В смисъл, купена ми е, стима, извинявам се, мисля, че казах стрима, само на мен не ми лагва. Да, защото на мен не ми. Така, сървъра, нямаме да как се казва, но да караме по това, което бях тръгнал. На това, което бях тръгнал да казвам. Тук ми ще кръста явно, да я знам. И добре, не може да се кача там като да. Значи, качвам си League of Legends също. Minecraft, която ми се достава все пак на другите, обаче съм все пак 9 клас, което до някаква степен ме спира. И ще качвам не много голями клипчета. Надявам се да се гледате до края, в смисъл в момента мисля неща в училище и малко странно да се съсредоточа към клипа. И смисъл трябва да правя проекти, пусти. Ама чудо, има една камера домашно, спокойно. И в момента мисля да се опитам да убия някой, не само да си правя тук някакви книги. Има много казвам да убия някой, то съдбата не трябва да е по-печега, ама много е далече. Та така, от това нещо тук. Няма да съм кой знае колко редовен. Въпреки че тук що казах, че ще съм редовен, да! Точно за това снимам този клип. Под редовен, но предвид както има възможност, задължително. Но това нямам. В смисъл няма да го отлагам, като имам възможност, това имам предвид. И все пак не знам просто. Вече мисля си се съсредоточа към геймплейчето малко. Вместо да говоря, защото явно ми се отдава нещо, че съм заспал в момента. И така, този клип е малко като информативен. League of Legends, няма да попитате, но League of Legends ще бъде качвано днеска, какво съм днеска? Може би на втори, първи AK вътре. Но за това не съм много сигурен, така че ще съжалявам нещо да излъжа. Влад, таняри, купчета, пати на страната. Добре, това което е 1.6, като снимам, моля да кажете какво искате да снимам в CS 1.6. И това се различи, това е нашия пахти. Очаквах някой да добия. Няма се тръгна без да добия някой. Правилно.
Това оръжие как там ще го взема, вие болни ли сте? Аре, бе, в смисъл. Айде, прав. Тук вече му мисли честно. Няма да ви задържам повече. Аз се опитам да убия още някой, да се опитам да не убие. Ще излизам от сепара. Това е техен, моля те да техен разгеле. Това беше. Абонирайте се за Gaming Speed Team. Обещах. Направих. Новия Бойко Борисов съм аз.